Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме. Започваме с първо ниво, което е някакъв Бен Хикс парк. Така! Уху! Нивото изглежда готино и доста добре направено. Тук имаме джъмп. Направихме го. Сега скачваме върху това. Продължаваме напред. Засилваме се. Предполагам, ще скачам! Оле-ле, мале! Цяла обиколка направих. Загубих сина си. Аз обаче продължавам. И ще финиширам ли? Йес! Добре дошли в офисът. Оле-ле. Тук има някаква клавиатура и дори мога да натискам бутоните. Ааа, това е мега яко. Предполагам, трябва да се изстрелям. Или пък не! Ай! Това ще се опита да ме убие! Добре! Не знам как оцелях. Падна ми седалката. Има контакт. Чакайте. Може да му удари ток, предполагам. А! Добре! Имаше стъкла вътре в него. И те се движат. Въй, това е странно. Тази мишка ме плаши. И тези остриета, които има... Ох! Добре. Успях да ги активирам. Майко! Какво е това? Обувка! Гигантска обувка! Иска да ме убие! Не! Няма да ти дам! Къде отидох? Чакайте. В някакъв шкаф съм, май. Какво следва сега? Ай! Добре! Финиширах! Колко от вас помнят Temple Run? Аз не съм я играл наистина много време, но сега ще си я припомня. Така, трябва да събера 20 стотинки. Ох, тук леко се забавих. Чакайте да побързам, че дяволът е зад мен. Вземам това, скачам. А още колко ми остават? 16. Скок. Ето го последното. Уху! Когато светът на екрана се сменя, не мърдайте. В противен случай ще умрете. Това ниво се казва наркотици. И много интересно какво ще бъде. Изглежда интересно. Оле-ле, доста добре е направено за сега. Какво прави този клошар тук? Не! Не искам наркотици! Ето, синът ми отказа. Бащата обаче му се кара. Бащата иска да взема наркотика. Окей. Това е някакво яйце. Да го вземем. И сега какво ще стане? Къде отивам? Уоу! Хот дог! С очи и зъби! Въй! Добре, това е странно. Тук има гъби. Гном върху кокошка. Охлюв и гном. И гном, който е върху охлюв. Леле мале. И тук още щупих тази къща. Съжалявам. Какво още може да има тук? Леле, щупих гъба. Ужас. Донат с очи, сладолет с очи и бургер с очи. Не ми харесва как вървят нещата. Здрасти, клоун. Ужас. Какво ниво включих аз? Това са кошмари. Не мога да повярвам. Призрак. Ужас! Още един призрак. Чакайте. Тук има някакъв невидим път. Не! Това ми се забива в гушата. Не знам как да умрях. Чакайте, трябва да вляза вътре. Но преди това трябва да счупя стъклото. Добре. Счупих го. Вътре съм. Тук има умрял човек. Преминавам лекичко. Чупя това стъкло и излизам от тази ужасяваща къща. Добре, отвън съм най-после. Какво още предстои да видя? Въй, този гръм за малко да му удари. Ужас! Изпадам в паника вече. Катерия се по кучешки език.
Сега съм върху гърба му. Чакайте. Скачам от опашката му. Здравейте, окровчета! А! Уси! Въй, те могат ли да ме убият? Ами, така като гледам, май да. Преминах. Хей! До кога ще съм с тези наркотици? Добре. Минахме нивото, не мога да повярвам. Голямата стъпка. Господин, голяма стъпка, спри. Искам автограф, ние сме ти фенове. Стой, няма да те нараним. Въй, какъв скок само направих. Я дайте да карам по-бавно, че ще взема да умра. И трябва да бъда много внимателен, защото съм на негова територия все пак. Опа, я чакайте малко. Само на мен ли това отдолу ми изглежда като пещера? Дали няма да изкочи от тук? А това беше ръкосъм. Ужас. Добре, ще карам по-внимателно от сега нататък. Опа, той се мушна на някъде. И сега може би трябва да блъсна този човек, за да излезе. Точно така, прегази го. Сега слизам и аз. Къде отиде човека? Аха, ето го тук. Леко го убих. Бавно, бавно. Спускаме се по някакъв гаден баир. Не искам да умирам. Спирачка. Така, тук май ще се наложи сега да настъпя педала. Да! Газ, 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 газ! Yes! Направих го! Нека направим и един ропсвинг. Така. Това ме вдига нагоре. Изстрелваме нататък. Оле-ле, мале. Сега натам трябва да отида. Доста интересен. До сега не съм правил такъв. Надолу. Хващам се за това. Още надолу. Въй, зави ми се свят. Скачам на тук и GG! Така, ще пробваме едно ниво на Супер Марио. Марио, принцесата беше отвлечена. Трябва да събереш поне 5 звезди, за да отвориш вратата с звезда на нея. Принцесата трябва да бъде вътре. Значи, ето тази тук врата. Окей, да се заемем. Тръгваме надолу. Тук има гадно цвете, което се опитва да ме убие. Няма да ти дам да ме убиеш. Вземи сина ми, но не и мен. Добре, измъкнах се. Вземам тази звезда и продължавам напред. Ето тук отгоре има още една. Трябва да се кача върху това, предполагам. Така. Вземам я. И слизам надолу. Опаля. Сега трябва да се пазя от тези да не ме убият пък. Оп, ще се кача върху това. Я да видя дали има някъде звезда отгоре. Не, няма. Значи просто трябва да премина. Добре, ще се мушна отдолу. Не, всъщност, щях да умра. Айде бе, човек, какво ти стана? Обърни се. Изнервих се. Най-накрая, след 300 години, успях да се кача. Сега какво следва? Някаква въртележка. Добре. Хайде, хайде, хайде. Не ми стигна засилка. Ужас. Добре, това ще ме изстреля. Идвам насам. Още една звезда. Не! Взех я. И оцелях. Вече имам 3. Чудесно. Аз съм следващия. Ами, ако не искам, слизаме надолу. Става все по-интересно. Ето, тук има звезда. 4 вече. А после трябва ли да се върна? О! Не. Чакайте бе. Това как може да бъде преминато? Ето как. Стой. Стой. О-хо-хо-хо. Добре. Хареса ми. Хора. Изтървал съм някъде звезди. Този не е доволен. Нека потеглим насам. Пиши, че има някаква огромна бомба. Ето тази може би. Моля те, не ме убивай. Искам да премина жив. Ето така. Добре. Вземам първата си звезда. Оооо! Чакай бе, какво направих? Майко мила. Бъгнах нивото малко. Добре, нищо. Продължавам напред. Тук има някаква дупка. Няма значение. Вдигаме това. Не, малка бомба. Това се активира. Разкари се от мен. Идва ли? Искам да съм сигурен, че е гръмнала. Какво стана?
Нямам никаква идея. Ето я. Добре, явно трябва да я дръпна заедно с мен, за да гръмне. Така, така, ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, много се доближава. Така, дали гръмна? Ох, отидох много назад. Не видях какво се случи. А, добре, нещо е паднало долу, което значи, че е гръмнала. Бате да... давай дървена главо, моля те. Давай, покажи, че си силна. Блъскай. Но това нещо не иска да гръмне. Няма значение, аз ще скоча назад. Не ме интересува да се оправя. Сега съм тук. Оле-ле, блъснах някой. Се тая, нали си взех звездата. А защо не ми я дава обаче? Интересно, имам само една звезда, въпреки че съм взел няколко. Пишеше, че 5 са ми достатъчни. Да се надявам, че насам ще намеря още 4. О, не! Гадно цвете, остави ме! Искам да живея, искам да живея! Ще те убия! Ще те убия! Ще те смачкам! Захапам и гумата, но оцелях. Вземам тази, станаха 2. Слизаме надолу. Прекрасно. Мале, как ми изхвърли! Не, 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 не! Ето сега, ето сега, ето сега, добре. Горе съм. Това цвете се побърка. Слизаме. Спри да ме изстрелваш сега, моля ти се! Хайде върху това. Върху това също. Слизам надолу. И не ми стигна скорост. Моля те, помоги ми, моля те, помоги ми, моля те, помоги ми. Леле, бъгна, леле, бъгна. Ааа, летя! Добре, изстреляме на някъде. Назад, назад, назад! Взех и тази. Това нещо защо не идва? Чакай. Трябва да се разкара там. Предполагам. Ей! Гаден куршум! Или каквото си... Добре! Мина! Смачка ми гумата! Не! Какво ще правя сега? Човек! Моля те! Трябва да карам назадна. Но как ще карам назадна? Няма да мога да изляза от тук. 4. И... ще успея ли да събера всички? Нека видим. Ще се кача за ето тази. Защо? Връщам се. Само още. Добре, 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 добре. Давай, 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 давай. Моля те, моля те, моля те, не ме предавай сега. Не ме предавай сега. Не, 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 не. 5. Имам ги, имам ги, принцесо! Идвам да те спася. Чакай сам. Какво беше на тук? Аз вече забравих. Слизаме надолу. Бавно, бавно. Още една звезда имаме. Няма да я вземам. Сетих се кое е тук. Онова, дето се превърта. Ето го. Не! Мале, това беше на косъм. Така, тук трябва да се бъгне. И сега да вляза в устата му. Хайде, хайде. О, принцесо! Идвам! Отнеми! Да не ти казвам колко време. Може би около 40 минути. Но... идвам. Мале, не! Не ми казвай, че има още. Не ми казвай, че има още. Напред ли трябва да тръгна? Мисля, че да. Аз... не, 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 чакай, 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 чакай. Добре. Имам втори опит. Мога да се върна. Лели, изкарах си акъла. Само, само не ме... ще ти шиба ми принцесата, разбрали ме? Умри! Принцесо, умри! Няма да те спася! Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!